Аз съм доктор Галя Христова, специалист по очни болести. В очния кабинет на медицински център New Medical ще ви посрещне отличен екип от професионалисти и офталмолози, част от колектива на българо-испанската очна клиника ResBiomed. Съвременните технологии и иновации, с които разполагаме, позволяват на пациентите ни да получат най-високо качество на медицинските услуги на гарантирано световно ниво. Зрението е едно от най-големите богатства на човек. Чрез очите ние получаваме 90% от информацията за околния свят. Ето защо е необходимо да осигурим идеални условия за хармонично развитие на зрителния анализатор в периода на растежа на човека за създаване на отлични зрителни функции. Според световните стандарти, детето трябва да бъде прегледано от очен специалист при раждането, на 3-я месец след раждането, на 3-та година, при тръгване на училище и след това да се провеждат ежегодни профилактични прегледи. В ученическа и младежка възраст най-често срещани са рефрактивните нарушения. За разрешаването на проблема, в зависимост от желанието на пациента, се предприема корекция чрез очила, контактни лещи или лазерна корекция на зрението, рефрактивна хирургия. Благодарение на рефрактивната хирургия, пациента се наслаждава на свобода и комфорт от окончателно отпадане на зависимостта от очилата или контактните лещи. Надежно и прецизно решение, приложено от опита на специалисти. Други често срещани очни заболявания в нашето ежедневие, като офталмолози, са възпалителните заболявания, като конюнктивити, еписклерити и по-рядко вътреочни възпаления, увеити. Сериозно внимание отделяме и целенасочено търсим проявите на остри и хронично прогресиращи очни заболявания, като глаукома, дегенерация на макулата, свързана с възрастта, диабетна ретинопатия и други. За диагностицирането им е необходимо да бъдат извършени множество допълнителни високоспециализирани апаратни изследвания, които екипа се ангажира да извършва в клиника ResBiomed.